Известният VAC-Orient експрес пристигна в Русе с пътници от 4 континента. Той беше посрещнат на централната ЖП гара в край Дунавския град от десетки хора, дошли да се снимат с легендарната композиция, описана в роман от Агата Кристи. 48-те пътници са разпределени в 8 от 15-те вагона, обясни нидерландецът Питър Босман, който работи в бутиковия магазин на ВАКа. Той уточни, че в два от тях има по 3 луксозни апартамента, в които в миналото са се возили и популярни личности като Анджелина Джоли и членове на кралски семейства. 3 са ресторантите във ВАКа, един от вагоните е за бар, а останалите 3 за персонала, който варира между 45 и 50 души. Както и през миналата година, сред тях отново имаше българин. Старши стюардът Николай Симеонов от Велико Търново е за пети път на борда. Той сподели, че повечето от колегите му са от Франция и Италия, а след пътниците има хора от САЩ, Англия, Австралия и Сингапур. Случвало се е да срещне сред тях и българи. Това е исторически влак. Интериор е създаден в 1930 година, поддържа се, нали, много внимателно. Имаме ексклюзивна кухня, има малко от българска, има турска, в момента заминаваме за Турция, така че от всичко по-малко, но главно кухнята е френско-италианска. Ексклюзивна и най-единствена плода си. В Русе влакът беше зареден с вода, премина технически преглед и гранична проверка. За Варна той потегли с български локомотив, управляван от машиниста Владимир Кахърков, който е четвърто поколение железничар. За втори път съм на този влак. Отговорно. Удоволствие. Помощник машинист на луксозния влак в България е Десислава Куманска. Утре той се очаква да е в Истанбул, а след ден почивка се връща обратно към Париж. Припомняме, че както и през миналата година, в края на август, Ориент Експрес се очаква отново да мине през Русе по маршрута от френската столица за Турция.